Les kiromni kirobaros sinami signo princoske e akofeske e patronen jensa ingo solenge zone familiake a kataro poki 10 točki za najdobri operator za slave studio a najbud kero sinami o poki per omnake pichavenge patronen jensa signe akofeske sa ingo solenge zone familiake i za malkia romenčo specialno. Вестарено с оркестъра от Поки, германица, ама не скиромини му коле вече. Теджанеско. До тук беше с Германия. А като Поки, пепалински, асенески, патрони. Грешно хора, Катаро Поки за шепката за Гала, за Дортмунд специално. Айде! Оркестъра от Поки и Дима поздравяват всички гости, най-вече за щастливите родители, за малкия принц, специално и на Ване. А катари Дима се нами само перомешки и покички, а о Поки само перомнаки и пекрали чаки, а мало право Поки ядър мишено керо се нами перомнаки и перомка и бутман йо. Me quieres de Slobana y quiero Lobovari. Me quieres de Isi, Adalese y Sima Respecti. Me romia que si no crali. Me quieres de Slobana. Чаме ту менге, мисли.
коненје. Еле! Тарамаро право поки о шампиони, о германици. Варо се лавио маре пралеске би за милионера, за асенте пралеске. Е варо се лави перонаке, е димаке печавенге, цело фамилијаче. Кове са сто поки, ке чавенца ке ромаса, во право. Очите деха пастегла туте му пра. Тоа ме ге састо му пра, те фамилија са. Јаша му пра, Јаша Поки. Еле да. Јаша. Еле. Браво, браво. Тове са сто поки. Следващите...